Австралия и Европейския съюз подписаха рамково споразумение, с което се разбраха да задълбочат сътрудничеството си в различни области, от търговия до климатични промени. Документът беше подписан от външния министър на Австралия Джули Бишъп и еврокомисарят по външна политика Федерика Могерини в кулоарите на годишната среща на Асоциацията на страните от Югоизточна Азия, АСЕАН, която се провежда в филипинската столица Манила. Бишъп коментира, че подписването на такъв документ е много важен жест във време, в което международният ред се основава на протекционизъм. Намираме се във време, в което международният ред е под напрежение и се надига протекционизма и икономически национализъм. Затова е много важно да се чува мнението на тези, които искат да работят по установените правила. Европейският съюз и Австралия си сътрудничат в много сфери, като икономика, сигурност, както и политически, културно и обществено. От своя страна Федерика Могерини подчерта, че Камбера и Брюксел имат много общи интереси и заяви, че този документ ще бъде много важен за хората не само на територията на Европейския съюз и Австралия, но и за региона между тях. Двете страни се стремят и към започване на официални преговори за подписване на споразумение за свободна търговия, които се надява да започнат до края на годината. Според австралийски медии, Европейският съюз е вторият по големина търговски партньор на Австралия и най-големият източник на чуждестранни инвестиции.